Окей, извинявай, като притеснявам, брат. Абе, тук съм на стадиона горе, ама, нали, на сектора, ама много храсти, много нещо, нищо не се вижда на тази камера, майка му. Айде, второто полувреме, става ли да слезна долу? Първото отгоре ще снимам, второто отдолу. То е някакво да се разбирам, то е важното да се снима пък. Да, айде.